сега преди малко снимаме тук едни тапаци ми развалиха клипа. Хора, не знам какво ще правя днеска, много съм ядосан. Малко ще тренираме на фитнеса. Що слабак не може даже едно котенце да ме убие. Тук ще си сложа таката кола. Да. Малко на това тренираме, дай му газ. Тръгваме. На 6-та, брат. Дай му газ! Хора! Дай му газ на макс, ще ме направим този, бе. Ще си скъсаш аусунците, бе. Тапак. Oh my god, oh my god, 1500 ще направя. Oh my god. Хора, сега къде ли да си направя колата? Една някои искат да ме убият. God. И сега е ред да вземем... О май гад! Стрелят ма, които... Ей, дрифта беше към тази обърка се. Пича. Поне малко трябва да яде. Пича, малко не трябва да яде. Дай го. Много ще го ям, за да повърне. Ей, ти ли? Ти ли ще ми даваш повърня, бе? Ей! Ей, чеки ми го. Ей, чеки ми тяло.
видео. Дай просто. Миго, колата ми е тук. Само да ти видя, ще се свърши баклак. Само да ти видя. Ай! Малко да взимам и жена ми. О май гад. Ще ходя... О май гад! Погонима полиция! Извиш. И това е с жена ми. Айде! Брат, айде! По-бързо. О, добре, бар. Види се сега нещата. Ти се чуки, Миго! О, не мога да полиция. Хора, изви, ама не мога да полиция. Само да беше видео. Мамо, пак ли? Точно казах, че ще спре да ме гони. То пак почна. Довиждане. Хора, това ще е за клипа, дано да ви е харесал. Абонирайте ми за канала. И